Едно време. Така започват много приказки. Така започва и приказката, която ще ви разкажа сега. Имало едно време един царски син. Той направил чудновата чешма. От нея текло мед и масло. Почнали да идват моми от цялото царство и да си наливат в менците и стомните мед и масло. А царският син ги гледал от двореца. Гледал ги, но какво ли си мислил? Най-хубавата мома, с най-хубаво извезаните дрехи, с най-пъстрите шарки на стомните ще взема за жена. Веднъж и аз отидох на чешмата за мед и масло. Напълних си две стомнички. Бяха малки, та затова започнах да си наливам мед и масло и в яйчени черупки. Кой ми щупи черупките? Ейна, медът и маслото потекоха по земята. Кой ми щупи черупките? Аз ти ги чупих, бабо. Де се е чуло и видяло да се налива мед и масло в яйчени черупки? Човек налива в каквото има, синко. Но като знаеш толкова много, дано даде Господ да се ожениш за неродена мома. Неродена мома ли? Че къде ще намеря тая неродена мома? Ти си знаеш, синко. Тъй му рекох на царския син и отнесох у дома в колипката си двете стомнички, пълни с мед и масло. И зачаках. Зачаках да видя коя мома ще избере царския син за жена. Никоя мома не ми харесва. Една ми се вижда грозна, друга мързелива. Но къде да намеря неродената? Къде да я открия? Само бабичката може да ми помогне и никой друг. Ей, царедворецо! Веднага да откриеш къде живее оная бабичка, която си наливаше мед и масло в яйчени черупки. Намери я и ми я доведи. Викал си ме, синко, а? Виках те, бабо. Само ти можеш да ми кажеш къде да намеря неродената мома. За нея искам да се оженя. Ще питаш слънцето, синко. То грее от високо и гледа на широко. Само то ще знае къде е неродената мома. А къде да намеря слънцето? Свали ти я царски дрехи. Приметни турбичка през рамо и тръгни. Мини много поля, реки и планини. Върви и питай по пътя си. Все някой ще знае къде са слънчевите дворци. Тъй му рекох на царския син и си отидох пак в колипката. Ала знаех, че ще ме послуша и ще тръгне да дири слънцето. Колко път извървях. Вече дни подред ходя. Минах и поля, и реки, и планини, а слънчевите дворци ние не видях. Кой ли ще знае къде са? Я, той е стар овчар, който пасе овцете си. Дали той няма да знае къде са слънчевите дворци? Добър ден, дядо! Дал Бог добро, синко. На къде си тръгнал? Тръгнал съм да диря, дядо, слънчевите дворци. Не знаеш ли къде живее слънцето? Ей, там, на запад. Виждаш ли уния три планини, дето се редят една след друга?
Като преминеш и трите, ще ти се изпречи голяма златна порта, а зад нея безкрайна градина. Там живее слънцето. Ти чакай да се стъмни по планините и щом светне в градините, почукай на портата. Толкова път минах, вече изнемощях. Ето, преминах и първата планина, и втората планина, и третата планина. Какви чудни градини, обградени с бял камък, а портата на оградата чисто злато. Това ще са слънчевите дворци. Какво ми каза овчарят? Ти чакай да се стъмни и щом светне в градините, почукай на портата. Уморен съм. Гладен и жаден. Не мога да чакам да се стъмни. Хей, кой чука на портите ни? Далечен пътник. Какво дириш в нашите палати? Слънцето диря. Че защо ти е слънцето? Искам да ми каже къде е неродената мома. Че защо ти е неродената мома? Искам да се оженя за нея. Слънцето още го няма, но виждам, че си уморен, гладен и жаден. Влез, ще те скрия в палата и като дойде слънцето, ще ти кажа. Скрий се сега. Слънцето идва. Ху, какъв тежък ден! Какъв тежък ден! Минах край едни лозя и гледам неразкопани. Ядосах се на стопаните и като застанах на небето на едно място, 3 часа не мръднах. Всичко изгоря. Не си сторил добре. Каквото стори слънцето, все е добре, майко. Остави ме сега да почина. И никой за нищо да ме не тревожи. Слънцето сега е уморено и сърдито, юначе. Не бива да влизаш при него. Но аз трябва да разбера къде да намеря неродената мума. Пусни ме. Само слънцето може да ми каже това. Ти си мислиш тъй. И аз мога да ти кажа. Ето, вземи тия 3 ябълки, раснали в слънчевите градини. Вземи ги и си върви. А като намериш вода, срежи едната, от нея ще излезне хубава мума. Щом ти каже, дай ми, бате, водица, ти дай, и тя ще остане при теб. Благодаря ти, слънчева майко. Колко пъти извървях, а ни иде ни кладенец, ни чешма, ни поточе. Жаден съм. Ще срежа едната ябълка и ще си разквася устата. Дай ми, бате, водица. Нямам. Изчезна. А беше красива. Толкова красива. Е, нищо. Нали имам още 2 ябълки? А и дълъг път ме чака. Ах, каква безводна земя. Слънцето всичко е изгорило. Устата ми пресъхна. Ще срежа и 2-та ябълка. Дай ми, бате, водица. Водица ли? Нямам. Ей,
И тази изчезна. А беше по-красива и от първата мума. О, не! Третата ябълка няма да среже. Какво ми рече слънчевата майка? Като намериш вода, срежи едната ябълка. И устните ми да се напукат от жажда, третата ябълка не ще среже преди да съм намерил вода. Изнемощех от жажда. Какво да сторя? Имам една ябълка. Последна ябълка в турбичката. Не, тая ябълка не ще срежа. Лъжат ли ме очите или наистина виждам кладенец? Кладенец с бистра вода. Ох, сега вече мога да срежа ябълката. Дай ми, бате, водица. Ето, вземи си, пи. Каква красавица. Не съм виждал друга като нея. Очите й греят като ясни звезди. Косите й светят като слънчеви лъчи. Искаш ли да се омъжиш за мене? Искам. А знаеш ли къде ще те заведа? Не знае, и все ми едно. Щом съм с теб? Ще те заведа в царския палат. Ти почакай малко. Ей, на онази върба. Не ме оставяй сама, юначе. Ти ще бъдеш царева жена и трябва да дойда да те взема с царска колесница. Ще доведа свирачи и тръбачи, както му е обичая. Не ме оставяй сама, юначе. Ще дойда заедно с теб. Не, аз няма да се бавя. Сега не ще вървя, а ще летя. Почакай ме сред клоните на върбата. Трябваше да ме вземе със себе си. Ала тогава... Тогава пък приказката щеше да свърши. А сега всичко е както трябва. Ето, там долу по пътеката вече се задава една жена. Черна жена. Виждам я. Приближава. Още малко ще ми заговори. Кого чакаш тук, моме? Царският син. Царският син ли? Не ти вярвам. Ще дойде да ме вземе за жена с колесница, със сватбари и свирачи, както му е обичая. Така ли? Чакай тогава да си извади вода, че аз не съм за пред сватбари. Колко мъчно се вади вода от този кладенец. Не мога да измъкна ведрото. Дърпай, ще го извадим. Не, не мога, сестричко, Чакай да слеза от върбата и ще ти помогна. Ох, жива да си. Каква си хубава! Знаеш ли какво, сестричко? Е, обличи ти моите дъхи, а пък аз твоите. Да се погледнем в кладенеца и да видим коя е по-хубава. Ти или аз? Ето ти моите дрехи. Ето ти на теб пък моите. Я се навиди да се погледнеш във вода. Не се виждам добре. Иди с още малко, де! Глупава мума излезе. Добре я бутнах, кладеница. Сега аз ще се оженя за царския син и ще се царувам до носита. Ох, ето ги сватбарите идват вече. Слезни, хубавице, от върбата! Доведох ти свирачите и сватбарите! Пристигна златната колесница за теб! Защо сега не ми се вижда така хубава? Защо си почерняла, моме? От слънцето! От слънцето прегоря и потъмня бялата ми кожа! А очите ти? А косите ти? Защо не светят и блестят? Слънцето ги угаси. Проклето да е слънцето.
Ала аз вече съм дал дума. Ти ще бъдеш моята жена. Доведе си царският син неродената мома. Пък тя хич не прилича на неродена мома. Черна и зла е. Всички пропищяха от нея. Веднъж гледам царският син впряга белия си кон. Накъде ли се опътва? Сам не знае защо сърцето все ме тегли натам към кладенеца, където за първи път видях неродената мома. От водата на този кладенец ще пием ние с теб бистра водица, коню мой. Какво те плаши? Защо не искаш да пиеш вода? А, тук има нещо. Ей, царедворецо, да се изгребе този кладенец. Искам да разбера какво плаши моя кон. Ето, тази златна рибка. Тя е изплашила коня ти. Каква чудна рибка. Не съм виждал друга като нея. Пригответе рибката за вечеря. Аз так му минавах край двореца и видях, че изхвърлиха в градината костите от рибката. Една кост падна под прозореца на царския си. Какво чудо! Не минаха няколко дни и на същото място израсна топола. Стройна и красива. Тя стигна чак до прозорците. Щом царският син се покажеше на прозореца, тополата го милваше склони. Покажеше ли се жена му, тополата шибаше склони лицето й. Да се отсече! Веднага да се отсече това проклето дърво! Отсякоха я. Ама още, докато я сечеха, и аз отидох да си събирам трещици. Занесох ги от дома в колипката си. А една трещица много ми хареса и я дигнах на полицата. А после отидох в гората за гъби. Като се върнах, какво да видя? Всичко у дома разтребено. Това ми се случи и веднъж, и дваж, и триж. И аз често думах. Ей ти, дето ми шеташ, покажи се. Ако си момче, бъди ми син. Ако си мома, бъди ми щерка. Ама никой не се показваше. Една сутрин се скрих зад вратата и гледам. От полицата слиза едно момиче. Красиво момиче. С очи като звезди и коси като слънчеви лъчи. Стой, маме! Щерка ще ми станеш. Ще ти стана, бабичко. Защо да не ти стана? Аз и нямам ни иде никого. И така си заживяхме с неродената мома. Като майка и дъщеря. А веднъж се разнесе вест из царството. Ей, хора! Слушайте какво повели царският син! Царицата е скъсала огърлицата си от маргарит! Всички момичета да се съберат в царския палат! Аз да отида ли в двореца? Ще отидеш, дъще, ще отидеш. Ще отидеш, защото никоя мома не ще може да наниже Маргарита. Жънцата сами се изплъзват от пръстите им. А когато дойде твой ред, ти ще почнеш да нижиш и разказваш една приказка с думите. Чакай, ще ти пошепна с кои думи. Каква е тая работа?
толкова момичета се редиха и изредиха, а никой не може да нанише огърлицата ми. Всички ли се изредиха вече? Още едно момиче седи вън и чака. Кажете му да влезе. Защо трепна сърцето ми? Къде съм виждал тия очи? Тия коси? Ето, тя нани за първото маргаритено зрънце. Нижете се сами маргаритени зрънца, а аз ще ви разкажа приказка. Имало едно време един царски син. Той направил чудновата чешма. От нея текло мед и масло. Дошла веднъж една бабичка да си налее с две стомнички и с черупки от яйца. Аз знаю всичко това, защото аз чупих черупките, а бабичката ми каза: да даде Господ да се ожениш за неродена мума. Сърцето ми те позна. Ти си неродената мума. Но кажи ми, какво стана, когато те оставих в клоните на върбата? По пътеката се зададе черна жена. После аз слезнах от върбата и помогнах да си налее вода, а тя ме бутна в кладенец. Чакайте, какво става? Къде побегна царицата? Пропадете е далеч, през девет царства в десето, защото тази е моята жена, неродената мома. Имало едно време, или живели някога, така започват всички приказки. Така започнах и аз приказката за неродената мома. Не зная само дали ви хареса. Музиката.